пример за мъдрост и саможертва за несломим героичен дух. Този дух на свободата е изпълнил историческата си мисия. Той не може да остане в забвение, като никого не може спомен. Тази епопея на героизъм и безпримерна саможертва трябва винаги да се помнят, защото те стоят в основите на нашата свобода. Не оръжие, а духът беше над всичко за извоюването на тази свобода. А на теб, братко българино, остава като най-безценен залог да я съхраниш. Благодаря. Уважаеми съграждани, най-напред ми позволете да ви поздравя с празника на град Панагюрище. Искам от ваше име
да изкажа огромната си благодарност към Националното дружество Традиция, към регионалните клубове на Традиция от цялата страна, които днес взеха участие в тази възстановка. Искам да им благодаря за това, че отново ни върнаха в тези паметни дни на 1876 година и отново станахме свидетели на мъжеството и саможертвата на защитниците на нашия град. Искам да изкажа специална благодарност и на всички от женско дружество Райна княгиня, от Градски исторически музей, от читалище Виделина, които взеха участие в днешната възстановка. Искам да изкажа специална благодарност и на актьора Иван Джамбазов, на сценариста на днешния спектакъл Георги Кертиняков и за това, че ни направиха с по-добро настроение и създадоха такава обстановка, каквато е необходима за един такъв празник. За спомен от днешната разстановка всички участници в днешната разстановка ще получат по един паметен знак и грамота. Национално дружество Традиция. Регионален клуб Панагюрище. Регионален клуб София. Регионален клуб Мирково. Регионален клуб Стара Загора. Регионален клуб Благоевград. Регионален клуб Пловдив. Регионален клуб Русе. Регионален клуб Тетевен. Регионален клуб Трявна. Регионален клуб Нова Загора. Регионален клуб село Баня. Поживее България! Сдружение Родопски хайдути Пловдив. Регионален клуб Ловеч. Регионален клуб Плевен. Сценариста Георги Кертиняков. Величка Маслева за музикалното оформление. Женско дружество Райна княгиня Панагюрище.
основно училище 20 април Панигюрище. Нова Загора. Нова Загора. Ваня Стайкова. Катрин Георгиева. Пламен Павлов. Стефан Донев. И Бранимир Петков. Град Пловдив. Дандров. Йордан Челъков. Скъпи приятели, от името на регионален клуб Традиция Панагюрище, с грамотността се удостояват за активна дейност по утвърждаване на българските национални традиции и 10 годишни юбилей на клуба. Активистът от регионален клуб София, господин Илко Илиев. Последно ми да връча същата грамота на господин Роб Шлотерев.